така. Дръж така. Супер си. Супер си, давай така. Няма да му пусне, карай. Супер. Малко по-напред трябва да е кръка. Ако можеш, ама ще е трудно сега. Давай така, давай, не, давай така, стой така. Следващия път ще направиш по-хубав път. По-напред трябва да е десния. Сега го балансираш, защото си наведен напред. Давай така, стой сега. Ето е. Супер си, заедно четвърта. Супер, давай така. Легай, дай се оправя. Давай. Колко? Няма правя. Колко? Давай си. Ти си супер. Его е, карах сама. Вече 2 минути, Дикко толкова не спитва. Дикко, виж как се прави, брат. Правите. Ако намериш начин, леко напред трябва да придвижиш кръга, когато си още силно. Леко го въртия, така и той ще мине напред. Върти се слезена и придвижиш напред, без да го отлепиш. Върти се слезена и придвижиш напред. Оп, колко напред, толкова по-стабилна си на тази скорост. Добре, по-стабилна ли сега? Ако можеш още малко, защото се дига много носа, ще падне чук и тази така. Натисни напред. Браво! Давай така, браво! Лекичко! Дай така лекичко!